Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! Всъщност, страхът е една от най-силните в нискочастотния регистър емоции, които човек може да преживее. Страхът е една от най-силните вибрации, които излъчваме от нас и която съответно започва да придърпва още и още от нещата, от които се страхуваме. Тоест, една от емоциите, която много често сътворява живота ни, е именно страха. Много хора сътворяват живота си неосъзнато през енергията на страха. Това е сила, това е емоция, която толкова силно владее съзнанието, така хубаво и силно ни сграбчва, че ние не знаем какво да направим, така че наистина да можем да го отработим. Както много пъти съм ви казвала, законите на Вселената, те са валидни за абсолютно всеки един човек на тази планета и не само на тази планета. Това не е като закона за гравитацията, който е валиден за нашата планета Земя, за другите не е съвсем ясно какво точно е. Но закона за привличането, освен за планетата Земя, на която се намираме в момента, той е валиден за цялата Вселена. И страхът е една от много силните емоции, обаче в негативния план, която хората използват, за да сътворяват своята реалност. Темата е огромна. Едва ли ще мога в едно кратко лайфче да засегна всички аспекти на тази тема, защото тя наистина е огромна и ние сме говорили безкрайно много време, сме и посвещавали по време на нашите живи семинари. Нека обаче първо да огледаме малко страха. Страха всъщност е нещо много полезно. Едни проценти от страха, може би между 5 и 7% от страховете, които имаме, са всъщност изключително здравословни и те ни предпазват от съответно неща, които бихме могли да избегнем. Страха, например, да пресичаш улицата, вниманието, което страха започва да провокира всеки път, когато пресичаш, да се обърнеш в двете посоки, да се огледаш, да внимаваш. Страха, когато тръгваш да предприемаш някакво действие, което е малко по авантюристично. Човек винаги, преминавайки през някаква опитност в миналото, развива едни такива здравословни страхове, които след това му помагат и възпрепятстват той да продължи да прави глупости, общо казано, да продължи да прави неща, които не са окей за него и за неговия живот. Така че страховете като цяло не са абсолютно непременно нещо много лошо и много неприятно. Много често те са тези, които ни предпазват да направим по-голяма грешка. Много често опитността, която сме натрупали, след това наистина ни държи в един лек страх, който е много здравословен и който наистина ни позволява да се предпазваме. Аз обаче нямам предвид точно тези страхове. Имам предвид онези другите страхове. Страхове, които буквално изплуват някъде от дълбините на същността ни. Страхове, които ни сграбчват за гърлото. Страхове, които парализират цялата ни същност и с които не знаем как да се справим. Нека обаче ти разкажа малко повече за страха. Защото всъщност почти цялото ни общество е базирано на енергията на страха. Какво се случва, когато страха завладее съзнанието, скове тялото и те сграбчи за гърлото? Какво се случва в чисто физическото тяло? Случва се един процес, при който целият поток на тялото, и енергиен, и кръвен, отива от центъра, от сърцето, към периферията на човешкото тяло, към ръцете и към краката. Защо? Когато човек изпитва онзи здравословен страх, за който ти разказах преди малко, тялото влиза в бойна готовност. Краката се изпълват с енергия, така че да могат да избягат от мястото, където се намираш, от мястото, където има опасност и да те спасят. Ръцете се наливат с енергия, така че да могат да те предпазят, да те защитят по някакъв начин. Когато човек е в режим на страх, той налива цялата си енергия от центъра, от същността си към периферията. Много често си говорим за любов. И много често, когато говорим за обратната страна на любовта,
хората определят като обратната страна на любовта, като другата крайност на любовта, омразата. Обаче това всъщност не е така. Обратната страна на любовта, негативната вибрация, негативното проявление на любовта не е омразата, а е точно страха. Именно страха е този, който извежда енергията от сърцевината, от нашия духовен център към периферията. Когато ние сме в емоция на страх, ние не можем да боравим с този център, с центъра на любовта, с центъра на радостта, с центъра на благодарността, с центъра на това е Анахата, един слънчев сплит, който е изключително ключов за всяко човешко, повтарям, човешко същество. Искам да се замислиш на какво са базирани повечето неща в обществото ни. Много е интересен този процес да се наблюдава как непрекъснато през енергията на страха ни провокира да предприемем някакви действия. Примерно, ако ти не използваш този шампуан за коса, косата ти няма да прави така, когато вървиш по улиците и ти ще бъдеш отхвърлена и никой няма да се обръща след теб и никой няма да ти обръща внимание. Ако ти не си сложиш точно този дезодорант под мишниците, когато отидеш на футболен матч или в градския транспорт и се вдигне за да се хванеш, всички ще избягат от теб и ти отново ще бъдеш отхвърлен. Ако ти не използваш точно тази паста за зъби, знаеш какво става с зъбите и какво започва да се случва в мивката. Няма въобще да влизам в тези детайли, но много важно е да осъзнаеш как през енергията на страха хората биват провокирани, за да предприемат някакви действия. И по това ще разбереш светлината от тъмнината. Когато някой ти обяснява колко си зле и как без онова, което той ти предлага, ти ще си много зле и едва ли не живота ти ще е загубен, това е през енергията на страха. Нищо добро не може да се случи през енергията на страха. И точно обратното. Защото всяко човешко същество има в себе си и енергията на страха, и момента, в който цялата му същност, целият енергиен и кръвен поток се излива от центъра, от същността към периферията и обратното. Момента, когато човек е свързан със себе си, момента, когато човек е насочен към високочастотните вибрации вътре в себе си или към своя духовен център, както наричаме този сплит тук в областта на гръдния кош. Енергията на страха. Преди време едно от моите момичета на един от нашите йога ретрити дойде и ми каза нещо, което много ме впечатли и което запомних завинаги. Тя дойде и ми каза така: имам огромен страх. Страх, който буквално ме е сковал. Страх, с който вече от месеци лягам и ставам. Страх, който е обладал цялото ми съзнание и не знам какво да направя с него. Имам страх, че съм болна от онази болест с три букви. И аз си казах така: ти беше ли на лекар? Това проверено ли е, доказано ли от лекарите? И тя ми каза: не, ти трябва да ме разбереш. Аз съм духовен човек и аз не желая да ходя на лекари. И аз си казах така: момент, духовността и лекарите, това няма много общо, защото лекарите могат да направят за теб едно безкрайно ценно нещо, а именно да ти кажат има ли това, от което се страхуваш или не. Защото докато ти не знаеш какво има срещу теб, ти няма как да успееш да започнеш процеса на обратното броене. Разбирате ли за какво става въпрос? Едно момиче, което месеци наред, ама много месеци наред, ляга и става и преминава през дните си, през страха, че може би е болна от нещо. Че може би това дори не е доказана диагноза. Можеш ли да си представиш какво се случва, когато месеци наред човек упражнява и вибрира нискочастотната вибрация на страха? И искам да забележиш нещо много ключово. Тук не става въпрос за основателен страх,
Защото има страхове, които са основателни, които са обосновани от някаква реална ситуация в живота. Има страхове, които са имагинерни, които буквално са произведени в съзнанието. Как да се бориш с имагинерните страхове, като те дори не съществуват? И тогава аз си казах така, виж какво, в момента в който свърши нашия йога ретрит, отиваш на лекар и отиваш на преглед, за да можеш да видиш за какво става въпрос. Когато знаеш вече как точно стоят нещата, тогава ти вече ще знаеш какви точно стъпки да предприемаш. Страха държеше това момиче някъде в абсолютната неизвестност, буквално висяща на едни конци, и страха непрекъснато я владееше във всяка една секунда. Аз дори го видях в очите. Познай какво се случи само след една седмица. Тя ми се обади и ми каза: Миленка, искам безкрайно много да ти благодаря, защото бях на лекар и се оказа, че всичко ми е наред. И аз тогава си казах така: момиче прекрасно, даваш ли си сметка какво можеше да направиш, ако не бяхте изпратила веднага да отидеш и да провериш онова, което толкова много те е страх? Защото страха, прекрасни слънчеви същества, наистина е много-много силна вибрация. И когато човек се страхува в определени моменти, когато човек се страхува от време на време, когато човек се подаде на тази емоция от време на време, епизодично, спорадично, тогава е окей, защото този страх, той му помага. Този страх наистина му дава възможност да осъзнава накъде може би не бива да прави завой в живота си, от какво може би е време да си спести. Така че страха е много, много полезно качество. Но не и тогава, когато ние го преживяваме седмици, месеци, ден след ден, отново и отново, от сутрин до вечер, събуждаме се с енергията на страха, заспиваме през енергията на страха. Тогава страха наистина е този, който може да произвежда изключително негативни неща в живота си. Защото когато продължаваш да настояваш в тази нискочастотна вибрация, ден след ден, ти привличаш още от същата вибрация в живота си. Какво е най-важното нещо, което трябва да направим, когато усетим страховете, които излизат някъде от дълбините ни на повърхността? Много хора, знаеки, че страха е нещо негативно и лошо, опитват се да си затворят очите за него, опитват се да го сметат лекичко под килима и да се правят, че той въобще не съществува и те не го забелязват. Обаче това няма как да работи, защото страха е прекалено силна нискочастотна вибрация. И колкото повече се правим, че не го забелязваме, колкото повече го смитаме под килима, толкова повече страха става все по-силен, той все повече набира сила и толкова повече след време ще се върне при нас много по-силен, така че наистина той може да има много-много помитаща сила. Прекрасни хора, не се страхувайте да погледнете страха в очите. Не се страхувайте дори да си кажете: в момента ме е страх. В момента тази ситуация ме кара да се страхувам. В момента тази ситуация ми отнема възможността да се доверя на процесите на Вселената. В момента тази ситуация наистина усещам как тялото ми се сковава и наистина цялата ми енергия отива от сърцето към периферията, защото аз трябва да съм готов, за да се справя, за да реагирам или да избягам, или да се предпазя, или да се сборя под някаква форма с тази ситуация. Не случайно, когато човек се страхува, той инстинктивно свива и юмруците. Точно поради същата причина. Първото нещо, което е много важно да направим, когато усетим този прилив на страхове или на страх от дълбините ни, е просто да спрем, да го осъзнаем, да му позволим да дойде, да не го отблъскваме, да не го спираме, да не го натикваме под килима, да не го смитаме някъде там, а да го погледнем в лицето, да му дадем възможност истински да дойде при нас. Да, това никак не е лесен процес.
И мога да ти кажа, че няма човешко същество на тази планета, което да не преминава през енергията на страха. Защото страха, както ще си говорим след мъничко, може да се превърне в най-големия двигател да продължиш напред. Но за да се превърне в двигател, ти на първо място трябва да го осъзнаеш, да му позволиш да дойде, да му позволиш да се прояви и след това да влезеш в него, да го опознаеш. Откъде всъщност се поражда този страх? Даваш ли си сметка каква огромна палитра от страхове изживяваме? Страха от провала, дали не е всъщност страха от успеха? Страха от смъртта, дали всъщност не е страха да живеем живота на мечтите си? Толкова много страхове, страхове от отхвърляне, страхове от общуване, страхове от обвързване, страхове, които буквално излизат от дълбините ни, защото много малък процент от страховете ни са провокирани от нещо отвън. Много по-големия процент от страховете ни са някакви неща, които идват от дълбините ни. И сега ще ти кажа много важно нещо. Много по-големия процент от страховете ни не са обусловени от някакви реални заплахи, а от имагинерни такива. От имагинерни заплахи, страха, че ще ми се случи нещо лошо, нещо, с което аз няма да мога да се справя, нещо, което трудно ще преживея. Обаче ти започваш да преживяваш това нещо отново и отново, преминавайки през страха, който обаче е неоснователен, той е необоснован. Ти нямаш фактическа причина, за да изживяваш тези страхове отново и отново. Като това момиче, което се страхуваше, че е болно от страшна болест, обаче този страх беше произведен единствено и само в нейната глава и нейните емоции. Първото нещо, което е най-важното, е да застанеш лице в лице, да го допуснеш, да го приемеш. Да, аз те приемам, да, аз в момента изпитвам точно този страх. Нека да го огледам, нека да навляза вътре в него. Втората стъпка. Хиперболизирай този страх. Най-страшен е страха от страха. Защо не го хиперболизира? Защо не го направиш много по-голям, отколкото е? Окей, ако аз се страхувам от това, ти знаеш какво е онова, което те владее. Нека да видим какво би станало, ако наистина аз се озова истински в такава ситуация. Какво би станало? Колко лошо би станало? Какви биха могли да бъдат нещата? Защото когато знаеш с какво точно си имаш работа, ти можеш истински да започнеш да се задействаш. Когато знаеш, че има някакъв факт, който трябва да бъде преодолян по някакъв начин, тогава ти си започна обратното броене. Обаче докато просто се страхуваш от нещо, което не смееш да погледнеш право в очите, което не смееш леко да хиперболизираш и всъщност да осъзнаеш, че не е толкова страшно, колкото само изглежда в твоите мисли, много трудно ще ти е да можеш да се справиш с тези страхове, които те владеят. Страха от страха. Ето това е най-страшното нещо. Ето това е, което управлява целият механизъм, по който биваме управлявани и биваме държани в матрицата. За да бъдем матрични, за да влезем в тези малки клетчици, необходима е именно енергията на страха. Обаче, когато човек влезе в сърцевината, когато има смелостта да го погледне в очите, когато го приеме, да, аз имам страхове, като всяко друго човешко същество. Да, аз имам страхове, но нека малко да ги хиперболизирам, нека малко да ги преувелича, за да видя кое е най-лошото, което може да се случи. И тогава да се опитам да тръгна от него. Да, аз имам страхове, но нека да ги проверя. Реални ли са те? Реална заплаха ли са те в живота ми? Или са само имагинерни? Имам ли аз силата, бидейки същество, което създава своята реалност, бидейки същество, което има силата да твори своята реалност? Имам ли аз силата и способността да се справя с моите страхове? Имам ли аз силата да сътворя не живота на страховете си,
а живота на своите мечти? Имам ли силата да избирам къде да отдам по-голямата част от енергията си, дали на моите страхове или на своите мечти? И ето тук започва голямото преобръщане, защото, слушаш ли ме внимателно, стъпка номер 3. Всеки път, когато усетиш страха, се сеща и за това, че страха изпраща енергията към периферията. Единственото, което е важно да се случи, е да започнеш да си връщаш тази сила вътре в центъра ти, вътре в духовното ти съществуване, вътре в центъра на любовта или центъра на високочастотната енергия. И да, обратното на любовта не е омразата. Обратното на любовта е страха, както вече си го казахме. Любовта е най-високата вибрация, която има силата да неутрализира вибрацията на страха. Обаче, понеже аз съм много практичен и земен човек, не може човек да изпитва любов като по зададеност. Не може човек да изпитва любов като под команда. Трудно е човек да изпитва любов като под команда. Има ли друга енергия, има ли друга толкова високочастотна вибрация, колкото е вибрацията на любовта? Добре де, обаче си помисли, времето, в което си бил много влюбен. Влюбените хора, ами те са абсолютно безстрашни. Те не се страхуват от нищо. Те имат силата да вземат върху плещите си всички предизвикателства на живота. Те са готови да преобърнат света. Когато човек е влюбен, когато човек изпитва енергията на любовта, когато тя го владее, само че да, аз осъзнавам това. Човек не може да е влюбен, човек не може да влезе в енергията на любовта като по поръчка. Обаче има друга вибрация, която има абсолютно същата сила като енергията на любовта. И това е енергията на благодарността. Спомни си японския учен доктор Масаро Емото и неговите изследвания, неговите експерименти и наблюдения върху водата и нейните вибрации. Начина, по който водата структурира своята кристална решетка спрямо вибрациите, които й подаваме. Страха. Ясно е каква решетка във водата създава и събужда страха. Обаче имаше две ключови качества, две ключови вибрационни същности, които създаваха възможно най-съвършената кристална решетка на водата. Едната наистина беше енергията на любовта. Другата, това е енергията на благодарността. Когато изпиташ благодарност, ти си връщаш цялата сила тук в твой духовен център. Когато изпитваш благодарност, а в колкото и труден момент от живота си да се намираш, винаги имаш много неща, много повече отколкото можеш да си представиш, за които да бъдеш благодарен. Когато изпитваш благодарност, ти си връщаш силата в твой духовен център. Не можеш, не е възможно едновременно да изпитваш двете крайности на вибрационната скала – страха и благодарността. Когато изпиташ благодарността, страха автоматично изчезва, разтапя се и се изнизва. Когато дадеш воля на страховете, благодарността започва да отсъства. Всеки път, когато усетиш тази енергия на страха, тази вълна, която започва да се надига някъде от дълбините ти, просто спри за момент и потърси някъде около теб, там на мястото, където се намираш. Потърси три неща, за които да бъдеш благодарен, за които да изпиташ благодарност в момента. Три простички неща, като например, слънцето грее. Окей, дори в момента да има облаци и аз да не виждам слънцето, аз съм благодарен за това, че слънцето го има дори над облаците. Дори в момента да не го виждам, то е там и продължава да дарява на всички нас своята енергия. Или благодарен съм за усмивката на това дете, което то ми подари абсолютно неосъзнато, докато се разминавах. А може би въобще не е неосъзнато. Или благодарен съм за това прекрасно същество, което имам в живота ми.
Всеки път, когато усетиш енергията на страха, на първо място, приеми я. Тя е част от теб. Тя е част от нещо, което присъства от теб. Тя е част от нещо, което можеш да преодолееш. Тя е част от нещо, което преодолявайки, ти ще станеш много, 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 ама много, по-силна своя версия. След това, хиперболизирай страха, ако пък е толкова страшен, за да видиш, че колкото повече го раздуеш, всъщност когато стигнеш в сърцевината, няма от какво толкова да се боиш. Провери го този страх, реален ли е или имагинерен. След това, извикай три мислени неща, бързичко, първите неща, които идват в теб. Не се опитвай да измислиш най-грандиозните неща, за които да бъдеш благодарен. Три простички неща веднага ще те върнат към твоя център. Веднага ще върнат цялата енергия към твоя духовен и енергиен център. Много важно нещо. И след това, на четвърто място, осъзнай, че всъщност твоите страхове ти дават най-големите възможности в живота ти. Погледни какъв е този страх и как можеш да го обърнеш, как можеш да използваш цялата тази енергия, която е толкова мощна и просто да я преобърнеш в положителна енергия, в енергия двигател, която истински да ти помогне да се задвижиш, да надскочиш себе си, това разбира се случва постепенно, и малко по малко да продължиш напред. Всъщност нашите страхове, те са мястото, те са онази точка, която ни показва къде още имаме малко работа върху себе си, къде още е нужно да шлифоваме, къде още имаме нужда да запретнем енергийно ръкави и да се захванем за хубави неща, които можем да направим със себе си. Страховете само идват да ни подскажат, че има още нещо, което имаме нужда да доишлайфаме в себе си. Така че погледни този страх и като възможност. Каква възможност идва да ти даде страха? Кое качество, което когато надскочиш в себе си, ти наистина ще направиш един квантов скок в живота си? Страховете са и нашите големи възможности, защото те ни показват нашата голяма сила, нашия голям потенциал, онази потенция, която е нужно просто да преобърнеш и да я направиш в своя цел, в свой фокус напред, в онова, което да те задвижи в положителна посока. Защото да, това са двете енергии, които управляват. Енергията на страха и енергията на любовта или благодарността. Да, любовта има много измерения, но благодарността, това винаги те включва в една много високочастотна вибрация. И ти можеш да го провериш в момента. Веднага да усетиш кои са тези прекрасни неща, за които си истински благодарен на живота, че те е слял с тях, че те е докоснал до тях, че те е срещнал с тях и че те са част под някаква форма от твоя живот. Дори само това ще бъде достатъчно, за да усетиш как се изпълваш с точно противоположната на страховете ти енергия. Искам да те уверя, прекрасно и слънчево същество, че няма човешко същество, колкото и силно да ти изглежда, колкото и успешно да ти изглежда, колкото и буквално създало живота на мечтите си да ти изглежда. Няма човешко същество, на което не му се налага да надскача своите страхове. Има човешки същества, които никога не се опитват да надскочат страховете си, да застанат лице в лице с тях. Има и такива, които надскачайки страховете си, стават все по-силна и все по-добра и все по-завършена своя версия. Да, давам си сметка, че няма как да обхванат тази тема. Тя наистина е прекалено всеобхватна, прекалено голяма, но поне едно начало в 4 стъпки. 4 стъпки, които наистина ще ти помогнат да започнеш от някъде, да захванеш от някъде. И тази практика, за която си говорихме в миналия лайф, тази практика, която помага
да почувстваш увереността и самоуважението в себе си. Тя ще ти помогне да вървиш по пътя към изследването и към все повече изчистването и освобождаването на страховете от живота ти. Колкото повече започнеш да стъпваш на себе си, колкото повече започнеш да усещаш тази дълбока увереност в себе си, не онази увереност, която стои на повърхността, не онази увереност, която е привнесена, която е насилствена, която е демонстративна, а онази увереност, която няма нужда да бъде показна. Увереността, която е вътре в теб и ти знаеш, че можеш да стъпиш на нея. Малко по малко, изграждайки я, тя ще ти помага все повече с голяма лекота да заставаш лице в лице със страховете си. Проверявай ги тези страхове. Много често те са само във въображението ти. И използвай благодарността, за да можеш да излизаш нагоре. Невъзможно е да изпитваш едновременно енергията на страха и енергията на благодарността. Те двете не могат да съществуват едновременно и паралелно в един и същи момент. Или едната, или другата. Или си в периферията, или си в центъра. Или си в периферията, или си в центъра. В момента, в който си върнеш центъра, ти си връщаш нискочастотната вибрация, а т.е. високочастотната вибрация. Добре де, да го започнем веднага. Още сега, веднага, помисли си за три неща. Веднага, тези първите три неща, които ще ти изплуват в съзнанието. Първите три неща, които ще ти дойдат на ума. Огледай се около теб. Веднага ще откриеш три неща, които имаш в момента. Три неща, за които да бъдеш истински благодарен в твой живот. Истински благодарен, че те са те докоснали. Истински благодарен, че те са част от теб и от твоето сега. И веднага ще усетиш тоталната промяна, тоталното преобразуване и трансформация. От онази вибрация, до която вече дори няма да назовавам, до онази другата. Не се притеснявай да изследваш. Когато нещо не е много приятно дойде при теб, не го замитай под килима, не се прави, че го няма. Така всъщност то става още по-силно. Не е лесен процеса, но наистина си заслужава. Благодарността. Най-лечебната вибрация, в която човек може сам да влезе. Благодарността ти я носиш в храма на сърцето, където и да се намираш. Ти можеш да упражняваш и да практикуваш тази вибрация, където и да се намираш. Във всеки един момент тя може лекичко да те измъква, но това е като стъпка 3. След като преди това си осъзнал, имагинерен или реален е този страх, след като си го погледнал, след като си влязал в него, след като си се опитал да го хиперболизираш и всъщност да осъзнаеш, че нищо не е чак толкова страшно, колкото може би изглежда в твоето въображение. Вълшебен, слънчев и пълен с много благодарност ден ти пожелавам да живееш точно сега. Искрено се надявам, че това лайфче те намира в точния момент и ще ти бъде безкрайно полезно. До скоро, вълшебен ден!